е инвестиционната програма на общината, какъв е бюджета, проекто бюджета, който ще се приеме най-вероятно май месец. Такива са и указанията на Министерството на финансите. Защото там има срокове, които трябва да се спазват. Първо искам да чуя вашите проблеми, за да знам по какъв начин общината може да помогне и да реагира своевременно за отстраняването. Просто искам да се получи нещо като дискусия, а не нещо като монолог, т.е. тази да говоря. Защото знам, че във всяко едно населено място има проблеми и всяко едно населено място е по-специфично, което има. Сега знам вашите наболели проблеми, които са едно пред пътя, който е тук в центъра и малките улички, водата. Мога да ви кажа, че вашия водопровод е един от най-големите в страната. 38 км ви е водопроводната мрежа. Това означава 38 милиона само проектиране. 10 лева е на проектирането, е 10 лева на метър. Нали? Това без държавна програма няма как да стане. Другото нещо, те за такива практиката е, че за по-малките населени места с така голяма водопроводна мрежа трудно ще отпуснат такива средства. Но ако са направи на някакви етапи, има някаква надежда или някакви сондажи да се правят. Проблема е, че водопроводната мрежа е много устаряла, амортизирана и има много аварии. Нали, опитваме се каквото можем с наши средства да направим, но все пак искам да чуя вашите. Постарахме се в лошото време с снега, пътища да бъдат проходими. Мисля, че се справихме, но то мнението е важно. Аз мога да изкажа моята позиция. Но все пак искам да чуя вашите мнения и виждания. Да, слушам. Но аз работя тук и присъствам за къса. Понеже тук една мрежа изчистена. Просто някъде да изчистена. Не съвсем. Трябва да има присъстване в хората, които са от село. Аз мога да кажа как са приоритизирани нещата. Първо, почистваме общинската пътна мрежа, населените места, след това главните улици, след това вече по-второстепенните, по-малките. Нали? Трябва да има някакъв ред. Нали? Не мога да се изчисти една малка уличка, да остане голямата артерия неизчистена и да стане проблем там. Съжалявам за което, ще взем някакви полуки, да е много слуша това нещо. Просто ако имаше някаква настилка да не върху хората, може да няма да се случи. Но това е другата част от проблема. Аз също искам всички пътища да бъдат идеално изправени, да асфалтирани, да не се чупят колите, както също и аз. За асфалт не се мечтае. Ние ако не си мечтаем за нещо, трудно ще се случи. Значи за мен е това са основни пътища, това е към гробищата и този път, който с табелата минава през населеното място, пред центъра, но до края. За мен е просто... Единствените асфалтирани улици. Трябва да са, не знам, аз от дете съм си тук, сега отскоро вече сме си съвсем често, но просто това е голем пейзаж и сега да ходя по същия начин. Наистина, ако нещо трябва да се направи, за мен това е една което трябва да се направи, да се погледне частично, аз не виждам и частично какво значи. Той няма как да стане. Особено тук, нагоре, към гробищния парк, където се тръгва преди Гръбовото, вече е станало. Да, знам.
комуникацията с АПИ и другите институции за връщане на табелите за означаване на населено място на околовръстния път, който е част от републиканската пътна мрежа, и с това скоростта в селото да стане 50 км в час, при което влизането и излизането от село ще бъде безопасно. Табелите да бъдат поставени на адекватно разстояние, за да има време за реакция на шофьорите, тъй като геометрията на самите кръстовища са на такова място, че иска се време, като видиш табелата, да можеш да реагираш. Това нещо го казвам във връзка с вече минали инциденти, един от който е с баща ми. Той беше блъснат на влизане в село от Соборово, при което оцеля по чудо, колата е тотал щета. Има и други такива случаи. Нямаме смъртни случаи за сега, но идеята е тук да бъде безопасно. Така, сега, общината ще подкрепи това нещо, но не за 50 км, защото няма право да бъде 50 км по закон там. С какво тогава село Щивско е по-различно от останалите села, където се минава с 50 км? Те обясня, защото пътя е извън урбанизирана територия. Той не минава през урбанизираната територия на село Щипско. Границата, урбанизираната територия, е до пътя. Горе не живеят ли хора? Горе също живеят хора. Къде? Горе на околовръстното също живеят къщи. Пътя е извън урбанизирана. В Черно, защо тогава пак? Да, но ситуацията е аналогична с тази в Аксаково. Там има поставени знаци. От едната страна има гора и гробище, от другата страна има жители. Тук е същото. От едната страна е поле, от другата страна има къщи. Хората влизат и излизат. Така е. Само, че не сте прави. Сравнявате ситуация с Аксаково, сравнявате ситуация с това с село Щипско. По отношение на Аксаково, гробището също е урбанизирана територия. А тук, границата на селото, урбанизираната територия, за да бъде 50 км, е до сервитута на пътя, който е 4 метра от самия път. От двете страни по 4 метра. Това е по изискване на АПИ. Варианта не е да е 50, но трябва да бъде 60 км. Затова съм съгласен, че трябва да бъде такава скоростта там. На 60 сме долу. На 60 аз лично няма да се съглася, защото никой не спазва ограничението от 60 км в час. Конкретно този сигнал до АПИ, който ще бъде подаден, по всяка вероятност, е във връзка точно с случай с мен преди няколко дена, когато аз съм пристроявам се, аз спирам в лента, в която хората се движат с 90 км в час, спирам за да вляза в селото, изчаквам движещи се срещу мен автомобили, които заобикалят група от велосипедисти. Тези, които изпреварват, дори не осъзнават, че аз съм спрял срещу тях. Ние се разминахме на косъм, зад мен имаше спрели автомобили. Реално аз няма къде да бягам. Аз съм моля да вляза безопасно в село. Съгласен съм, там трябва да има друга организация на движението, която зависи от там. Първото, което е за входа, трябва да има един джоб, който е за ляв завой. Чудесно! Ами, айде да направим този джоб, тази лента за ляв завой. Възможно ли е изграждането на тази лента? Това ще го кажат АПИ, не мога да го кажа общината. Нали парите идват от... Моля? Откъде идват парите тогава? Не идват ли от община Владислав? Някаква грешка се прави. Това е държавен път, републиканска пътна мрежа. Другото нещо, което е, ние също нямаме задължение да го чистим този път. Но ние го чистим за хората. Миналата година бедствените положения, машините на АПИ, които имаха договор за поддръжката на пътя, бяха обърнати в нивата. Ние ги вадихме, за да мога да изчистим пътя. Беше запушен пътя. Точно на този път миналата година изкарахме 40 човека за късане. А това не е задължение на община. Но аз не мога да оставя хората. Това е ясно, но какво се случва тогава? Как жителите и гостите на селото влизат безопасно в селото? Това зависи от изпълнителния директор на АПИ, не зависи от общината, не зависи от областен управител, не зависи от никой друг. Министър на регионалното развитие и благоустройството, директор на АПИ и така. Прави се проект. Трябва да има уширение там, трябва да стане като подхода на Девня за заводите. Това не е ясно, да. За да стане джоб за ляв завой, лента за ляв завой, ограничение на скоростта,
при кръстовище, знаете, че е Да, 60 км. Това същото трябва да се случи и от двете страни на селото, защото реално нашето кръстовище е в зона на завой с ограничена видимост. Когато хората идват с 90 км в час, те изведнъж се застават срещу някой, който е решил да завива. Аз съгласен съм с вас. Но това не зависи от общината. Общината не е собственик на пътя. Добре, ако ние подадем сигнал до АК да обърнат внимание на тази ситуация, Да. и е необходима някаква комуникация между... Имате моето съдействие за това нещо. Добре, чудесно. Добре. Имам още един въпрос, той е от името на Тодор Друнев, който не присъства по здравословни причини. Защо се разпродадаха швейчарски земи и се влагат парите в села като Войводино и Караманите, а не в село Щипско? Така, сега. От 2023 година нито един парцел в село Щипско не е продаден. Откакто съм встъпал в длъжност, са продадени един парцел в село Михалич, един парцел в село Искър. Като кметствата са получили предвидените им по закон средства 30% от продажната цена. Село Искър се направиха дограма на кметството, така пожелаха, направиха си събрание, решиха си. В село Михалич имало събрание, на което не съм присъствал, кмета ги организирал, решили да се направят със средствата букви. Няма нищо лошо, парите са за хората. Само, че нали, решението не означава действие. Докато, примерно в село Искър, кметството се организира, намери си фирма изпълнител, подмени се до грамата на първия етаж на кметството. Така. Какво е било продавано преди, не мога да кажа. Имаше един интерес за закупуване на място в село Щипско, но купувача се отказа. Имаше заповед, после беше отменена. Имаше заповед за продажба, имаше търг, заповед, след това не са платили цена никаква, заповедта се адовира и имотът е общински. Добре. Другия му въпрос е свързан с ремонта на главната улица на селото, който вече се коментира. Кой път? Главният път, Защо който да не се няма прави? шутката и до гробището. Защо да не се прави? Аз за това идвам тук да знам какво е. Добре, господине, сега не искам да се оправдавам с абсолютно нищо. Мога да ви кажа, че от 2023 година на 13 ноември стъпах в длъжност. 23 година. Стъпах в длъжност с 2 милиона 600 хиляди задължения на общината. За 6 месеца върнахме 1 милион. Всичко от икономии, от нераздути щати и от нормално управление. Ама вижте сега, аз не мога да оставя общината пред фалит. Инвестиционната програма на общината за 2025 година е 1 милион и 500 хиляди. 583 хиляди. С тези средства ще се опитам всичките да бъдат инвестирани целесъобразно и най-вече за инфраструктура. За малките улички да питам, нещо ще се случи ли? Нищо, единственият вариант е призовен материал. В момента газим кал. Пеша не мога да изляза от къщи, да отида до комшията. Малко като завали, камиона за смет не идва, защото буксува и затъва. Ами по пътя за Лозята, последния контейнер. То навсякъде изцяло село е така. Пътя за стадиона ли както У говори за нас стадиона. е чиста кал. Стартел.
сега то може да е някакво слабо излъчване, обаче денонощно, когато си идвам от града, искам да живея в някакъв екологично чист район, да са един, който се слага антена в вода, не знам, за някакви смешни пари предполагам, сигурно я да отпадат сложа в вода, стига да му платят. Не, Не може ли това нещо да се прави някакви извън село? наедел сложка. И благодарение на нея вече може да говорим по телефона. Да, да, имаме обхват На 50 метра от околните къщи. Така е, да, от градината. Тоест, имате желание, доколкото разбирам, тази антена да я няма. Така да. Ами разбира се, но трябва да е на... Къде да няма да имаме телефон. Да нямаме. Да, тегло. Той е на висока. Значи, аз ако се разболея от рак, това да бъде, нали, да имате сигнал, така става. Конфликт на интереси. Да. И аз имам подобен Аз въпрос. имам много. Не мога да разбера защо В трябва да... центъра на селото, възможно ли е да има слънчеви панели? Те деца е там. От 3 години работят тези слънчеви панели. Аз и съседите ми около този двор сме болни всички. Някои починаха вече. Да, болни са. Няма разбрах. Сега, аз нямам нищо против, обаче собственика е от Чернево. В Чернево не са му разрешили. И тук купува двор специално, за да си построи слънчевите панели. Целият двор е в слънчеви панели. Отначало пусна 30 киловата и аз помислях, че ще е толкова. Като се включиха тези слънчеви панели, започна да поне 3-4 месеца имах метален вкус в устата си. От 3 години аз съм болна. А от Варна съм се изместила в Щипско заради въздуха. От тук диспансера ме изпратиха в Щипско. Поставих си във Варна нов апартамент в най-скъпия квартал на Варна и дойдох в Щипско. Допреди 3 години бях добре. Обаче сега съседите, човека боледува и почина. Жена му също е много болна. От долната страна и 3 къщи са болни хората. Детенцето беше 4-5 годишно, по цяло зима и цяло лято беше в двора. От 3 години е вътре затворено и двете ни деца са болни. Интересно е, че хората, които печелят от тия проекти, живеят в такова село. Да. Той работи. Негативите остават за нас. Че винаги негативите са за хората, които са на място. Той печели от тия слънчеви панели, а ние страдаме. Ударено вече в кост. На Арсаковска панорама, когато мине, виждаме една табела, не се задържали опасни излъчвания. Значи, като стоиш близо, да не се задържаш. А ние стоим на 50 метра от тая антена. Денонощно. Разбрахме, аз общината няма ли предвид това нещо да го допуска. В частния имот. Не става ли с разрешение на общината? Как се изражда такава антена? По-скоро е законодателство. Ние искаме Не, по-скоро сега. Това става от общински съвет, когато се прави проекта, енергийния проект, който Някой го е подписал там, Не, защото той живее минава. до антената. той минава решение на общински съвет и оттам вече има заповед на кмета. Той кмета няма как да със становище на главния архитект и така. На времето антената щеше да е на този, как се казваше, накрая. Янко не се съгласи. Добре Минчев. Добре Минчев. Моят мъж беше кмет на Щипско, той не се съгласи и не сложиха антената в селото. Добре, момче.
на околовръстното. Да, той беше този човек, който искаше да купи земята под складовете, И защо се отказа? защото цената му беше Висока е висока. цената. Не е това причината. Аз лично съм говорила с него. И защо? Парите, които ще останат тук за селото, просто няма как да се оползотворят. Няма човек на среща, който наистина да се застъпи. Не му е причината това. Аз също говоря с него. Че просто отстъпката, която се прави, там 20% не колко остава за селото. 30. Ами 30 да бъде, няма значение. Ами няма, просто казвам, няма човек на среща да поеме да се направи нещо с тези пари в селото. Вие си го решавате какво да направите. Моля? Вие решавате. Ами ние си решаваме, да. Да, ние решаваме. Вие решавате какво да направите с тези пари, как да ги използвате. Това му бяха думите на него. Няма човек на среща иска да каже, че кметския наместник, може би няма доверие на кметския наместник, че ще направи нещо с тези пари. Хубава работа. Да. Тя да дойдат парите, ще се съберем и ще решим какво да направим. Сега, аз съм малко кой бил казал, кой не бил казал, кой какво бил решил, кой какво на мене ми каза, че цената му е висока. Не може проблема това. Той като почне сега строителството там да се довърши, ще стане бело. Дали? Те ли иначе? Ще го закупим стото. Общинско ли? Проблемите в селото са едни и същи, по принцип. Всичките едно и също искаме. Миналата година господин Радослав Радев, ако е все още на ВИК-то директора, дойде и искахме смяна на трите крана, спирателните крана. Когато има авария в едната мъгла, да не се спира изцяло водата на цялото. Той каза, проблема е лично мой, аз ще ви, мое задължение, ще сменя крановете. Не знам дали всичка нека да каже, дали са сменени крановете. Смениха ли ги? Смениха ги. Да не спират изцяло водата на цялото село. И ви направиха каквото трябваше По на райони. събранието, той каза. По райони. Не знам, не сме се събирали, защото трябва, наистина по-често трябва да се правят някакви събирания на 3 месеца, на 4, ето Петрова е тук, да си поставим въпросите и тя да ги отнася към вас, към общината. Защо? Нали, не всеки индивидуално да идва да се решава проблема при вас. Да, разбирам, но защо да не ги поставим на кметския наместник и той да ви отправя въпроси? Какви са проблеми? Аз да ви кажа, що ви не го правите. Ами ето няколко пъти я помолих. Попитайте, няма ли да има събрание в това село. Селско събрание да си направим, всеки да си постави въпросите. Те са едни и същи за цялото село. Обаче всеки идва... На нашите съвещания, когато кмета на общината насъбира, той каза, аз ще направя събрание. И той нека По да всички направи. села. Това е първото събрание с нашия нов кмет на общината. Миналата година господин Петров също беше тук март месец, също направихме събрание. Имаше такова събиране. Ами за по-нататък, да. Това е първото събрание. И на мен ми е първо. Вижте сега. Вие всичките като граждани може да инициирате една среща с мен. Винаги може, да, знаем. Не знам някого тук, който е идвал при мен да съм го върнал, да съм казал, че не мога да се срещна с него. Въпреки, че имам приемен ден в четвъртък, само съм приемал извън приемния си ден. Аз не получих отговор по отношение на слънчевите панели. Няма механизъм, с който какво да направи с тези пари. Частен двор. Моят съпруг беше домоуправител в нашия блок. За да построят от другата страна на улицата блокове с 5 етажа с тавански стаи, искаха мнението на домоуправителите от посрещните блокове. Тук не се иска никакво мнение на живущите в селото. Коя година е било това? Закон за устройство на територия. Комшиите, които са пряко засегнатите, когато е обявен проекта, когато има ПУП за това нещо, имат право на възражение в 14-дневен срок. А те как да знаят, че е обявен проект? Никой Чакай, не бива да ти каже, че има Ама. проект за... Ама вижте сега, има табло в общината, кметство. Което трябва всеки ден да имам да следя. Дали Ама нещо вижте сега няма това. да се изгражда. Аз, разберете, не мога да ангажирам хора от администрацията или аз
да звъни на всеки един комшия, когато около него ще прави някакъв проект. Нали, това е защита на частната собственост. Когато вие имате интерес да се защитите частната собственост, вие би следвало да следите за това цялото нещо. Ама купуват двор, откъде да знам аз какво ще правя? А госпожо, аз когато е строено преди 3 години и аз още даже съм нямал намерение да се кандидатирам за кмет на община, нали, аз какво мога да направя за това нещо? Те преди 3 години пуснаха 30 кг. Сега е сигурно 150 кг.